Здравей, България! Да ви представим гост по темата не само с плочките и с граф Игнатиев, а въобще с начина, по който се планират пространствата, това изговаряли се или не с хората на време или накрая става скандал, какъвто се получи и с ремонта на граф Игнатиев и с въпросната шарка на плочките на седмочисленици. Сега разбираме, че има и друга заложена бомба, но след секунда за нея. Да, за красотата и качеството и за заложената бомба архитект Петкана Бакалова, заместник-председател на Камерата на архитектите в България, ни гостува. Добро утро, добре дошли. Добре дошли. Добро утро на вас, на вас. И от вас разбираме и не само дискутираме тук тези дни, че това каква ще е шарката на плочката и колко ще е интензивно това за очите, което се вижда на площада, не е въпрос, който се обсъжда при общественото обсъждане и показва с... Всъщност най-важният проблем, цялото обществено недоволство, което избухна, показва, че има огромен проблем. И този огромен проблем всъщност е, че не беше проведен така важният диалог за това обществено пространство и за други такива и за неговата културна символика. Това все пак е паметник на културата и има отношение не само към така авторовата идея, а изобщо към средата. Проблемът е, че обществените обсъждания за такива важни теми, като това как ще изглежда нашата среда, са формални. Те не се провеждат реално. И затова е тази огромна изненада накрая в гражданите, не само в София. Защо? Вие като архитекти знаехте ли, например, защото аз като гражданин, когато се беше разпространена рисунката или как се казва, проекта, макета, аз придобих едно впечатление. Сега се оказва, че в хода на построяването, каква ще е шарката на една плочка, какъв ще е цвета на един бордюр, са неща, които бяха ли налични, за да се видят и да ги обсъдим? Трябва ли мостра да се покаже и да се каже, ето така изглежда? По време на обсъждането, нито пък в работния проект са показани точно тези плочки. Защо? Това е много добре направен, но там са показани всъщност илюстративно, как биха изглеждали. Има едно условие на обществените поръчки, че авторът не може да показва конкретен материал преди да се проведе поръчката. Това се води дискриминационно условие. Той може само да го илюстрира. В хода на самото изпълнение трябва да бъде оказано, предложено от изпълнителя и одобрено от възложителя, от автора, конкретния материал. Това са неща, които са заложени като бомби в нашия закон за обществените поръчки. При нас е така? Още един проблем. Или по света? При нас. Още един проблем. На практика Министерство на културата съгласувало този проект, който и вие сте видели, този, който и аз видях. Но реалният материал не е съгласуван с тях, а е факт, че във Франция, в Италия, на всеки един етап от изпълнението има контрол, както от страна на институциите, така и от страна на гражданите. Добре, въпрос. След като не е съгласуван и никъде не е упоменато, че тази точна плочка са съгласни всички да бъде сложена, защо не може да бъде подменена? А вижте, отново искам да обърна внимание. Огромният проблем в това как се случват нещата в България е в липсата на публичност и на обществени обсъждания, на реални, истински, на диалог с гражданите. Мога да кажа, че ние като експерти, а и като граждани имаме усещането за едно институционално пренебрежение към гражданите и бих казала даже за едно високомерие на институциите, арогантност по отношение на гражданите. Тези обсъждания се случват формално, те се случват в един ранен етап, с недостатъчно публичност и прозрачност. Всъщност, вие като медии имахте ли възможност на всеки етап да проследите проекта и да го представите на гражданите? Не, то се казва, изчакайте да приключи и тогава ще кажете, само че после не можеш. Именно да... Именно това се изненадите. Подобни неща се случват навсякъде, не само в София. Сега очакваме същата бомба с площад Света неделя. Защо? Какво по-точно? Ами защото всъщност обществената поръчка не е за архитектурен конкурс, или то е за форма на конкурс, но с условия, които не акцентират талант и професионализма на архитектите, а които наблягат на това да имаш 1,5 милиона оборот, това бяха условията. 1,5 милиона оборот, 15 души персонал, 25 000 квадрата проектирани площадни пространства. Това са условия, които да изберат един добър менеджер на проектантски екип, но не един добър архитект. А визията Камерата... не се състезава? Не. Камерата се намеси, изпрати писмо до Столична община с искане да бъдат променени условията. Как се промениха те? 750 000 оборот, 5 души персонал и 15 000 квадратни метра. Тоест отново акцент е менеджерските умения на екипа, а не таланта. Това, което ние настояваме, изпратихме писмо до кмета Фандъкова, да бъде прекратена обществената поръчка и да се обяви архитектурен конкурс международен, с който да събере
стотина проекта, които да дадат идеи за това пространство. Казвате ли, че поръчките се правят за конкретни компании, които отговарят на тези параметри, които съобщи? Това са силно дискриминационни условия и на практика те редуцират пазара, редуцират участието на архитектите и ще се явят примерно 10 до 20 компании, няма да се явят 100. Искам да включим в разговора и главния архитект Здравко Здравков, който следи разговора ни до момента, понеже има какво се коментира. Здравейте, господин Здравков. Добро утро. А чухте, ако искате отзад напред с площад Света Надежда да започнем, защото ми направи впечатление, че не се състезава визия или как би изглеждала, какъв е персонала и оборота и въобще мощта на фирмите, които да бъдат допуснати. Сега искам да кажа, че за качественото провеждане на конкурса са необходими три условия. Това е перфектно и ясно задание, каквото направихме съвместно с университета строителство и геодезия и обсъдихме два пъти. На упрека на госпожа Бакалова искам да отговоря, че това задание беше обществено обсъдено и по него имаше доста предложения, които бяха нанесени. Ангажирал съм за работата в оценката перфектно и международно жури с доказани авторитети, от които много малко са българските експерти, един от които е председателя на камерата. И другото, което се прави като неправилно внушение, е желанието ми като възложител на този конкурс е да поканя качествени бюра, които да се справят с задачата. Именно в контекста на вашата тема искам да поканя екип, който може да свърши задачата от идеята до крайната плочка, а не да се упражнява на центъра на София всяко бюро с неясен капацитет. Много е важно да се отбележи, че това е конкурс, който започва от идеята и завършва с поставянето на последната плочка. Госпожа Бакалова е наясно, че вече има един провален открит конкурс. Така че аз не искам да повтарям грешките на колегите преди мене. Искам да дам тази награда на този, който може да свърши работа. Ако е в момента конкурс е обявен в най-големите архитектурни сайтове, публикува се в сайтове, в които имам 500 000 посещения на ден. Това е един международен конкурс, в който искам да участват всички колеги, които са утвърдени, имат капацитет да свършат задачата, а не някой студентско бюро да ми представи концепция, която не може да изпълни последствия. Кажете, така, архитект Здравков, обаче, ако спечели една фирма, която има капацитета и казвате качествата да завърши от начало до край този проект, ние, които ще стъпваме по тези площади или плочки, този път или вече от тук насетне, ще имаме ли право на такава информация и визуализация предварителна, която после да не, да не бъде шокираща, защото промяната действително това, което показвахме преди като площад и ремонт на Свети Седмочисленици, знаете, че изглежда по различен начин от картинките, които бяха показвани. Промяната в работата в направление архитектура и градостройство стартира още с обсъждането на заданието. Това задание не го бяхме написали в нашата къща, това задание го напиша на университета. Считам, че го написаха най-добрите специалисти в България. Това задание се обсъди два пъти. Това задание го обсъдихме публично в Ларгото и не сме крили до сега нищо, като това задание в момента стои на сайта на Столична община. Десена, така решение, десена, плочките не беше известен. Ме помолиха да намаля конкурсните условия, така че не могат да участват студентски бюра. И аз направих намаляване на критериите, за да могат да участват колеги от цяла България. Казва, че са дискриминационни условията. Моите извинения. Всеки окръжен град има площад над 2 хектара и половина. Нека колегите да направят една справка. Изключително толерантно подхождам и очаквам участие на колеги от българските колективи, така че да може да направим този знаков площад както трябва, а не после да се срамуваме. Кажете, само ще виждаме ли предварително това, което ще построи с цвета, вида и шарката, която ще бъде, а не била. Това нещо ще бъде изключително публично. Заседанието на журито ще бъде открито и за медии, и за граждани, след което тези бюра, които ще класирам по критериите, които съм дал, аз съм заложил изключително високи критерии за участие, ще участват помежду си в едно състезание, в което първа награда е изработването на работен проект. Аз като възложител считам, че този площад заслужава най-доброто. Този площад не заслужава студентски проекти и моля камерата да преразгледа своето отношение. И както предния път проведохме разговор, редуцирахме цените да могат да участват колеги от България. Считам, че и в момента може да се намери разбиране и съгласие, а не да се упражнява всеки на тема конкурси. Добре. Господин Здравков, последно, фирмата, която ще спечели, трябва ли да предложи материала и да го покаже
на камъка, на настилката, която ще се използва. Защото в момента една от изненадите е точно тази, че никой не е очаквал такъв шарен площад. Не е силича от картинките. Именно за това аз не разделям конкурса на две, както настоява камерата. Някой да направи концепция, друг да прави работен проект. Искам отговорност от стартирането, от награждаването до последния момент. Избираме концепция, приемаме с гражданите и този човек работи по работния проект. Представени всички детайли, представени материалите, запознаваме се с тях и ги виждаме. Едно такова отношение на колегите изключително много си противоречи. Едно се говори за площад Славейков, друго се говори за Света Неделя. Добре. Когато искаме професионализъм, ще разчитаме на хора, които могат да свършат задачата. Благодарим ви за участието. Реплика искахте на финала и трябва да приключим разговора. Цитира се, че председателя на камерата ще участва в журито. Всъщност, председателя на камерата ще оттегли своето участие от журито, ако се запазят условията на този конкурс. Защото световната практика е, това е конкурс за концепция, за идеи. Там, където се канят всички архитекти и се отваря широко за участие и за най-добрата концепция. А след това вече се разработи работната фаза от други професионални бюра, такива каквито иска архитект Здравков. Само да кажа, основният проблем е публичността и той не е само в София. В момента, примерно в Пловдив, като бъдеща европейска столица на културата, никой не знае как ще изглежда площада, никой не знае как ще изглежда галерията. Има наистина едно институционално високомерие към гражданите. Това, което е нарисувано, няма гаранция, че ще изглежда. Дори не се показват рисунките. Там е пълно затъмнение. Може да камерата писа до общината, сега едно пуснахме писмо в бутилка в морето. Отговор няма. Съжалявам за архитект Здравков, знам за проблемите му с топлоцентралата, но факт е, че ние просто можем да почерпим европейски опит, вместо да се упражняваме в български, да създаваме български такъв нов. Благодаря ви, темата е в продължение. Благодарим.